Бяхте вашите интереси. Какви интереси? Може ли 15 000 евро да искаш да дойде да тренира и 50 000 за него? Шанс да стам. И искай ги. Такива сте всичките към ЦСКА. Аз ли не съм? Не си в час въобще, тотално си Такива неграмотен. като вас вече Ма няма да не, имате верност. тотално си неграмотен, само това ще го кажа, да го знаеш. Първото, което е. Второто, което е, вземи само, прочети някои неща, не дей само... Ти знаеш дали Спас може да подписва или не може? Може да подписва Не може да подписва. Не може. Сигурен си. Какво, не може и да тренира? Провери, бе. Провери, кой да тренира, бе? Кой да тренира? Дръжи го Спас, бе. Казах ти, аз ти казвам, не да го държа, казвам ти го ти. Яви го 15 000 евро заплата, аз ще го кажа на всичките, нямам тайни от никой. ето 50 Кирил. 000 евро за тебе не мога да получи никой, ние сме го 50 000 създали. евро на него, Не на тебе, не лъжи. Не дай говори глупости, ти си един лъжец, нали знаеш? Свободен си. Не, хода съм, ти си един лъжец, аз ти го казвам, къде да го знаеш.